Кръвната захар е източник на енергия за клетките на тялото и е от решаващо значение за нормалното функциониране на всички органи и системи в него. Когато нивата на глюкозата в кръвта се повишат, панкреасът произвежда инсулин, за да осигури навлизането на глюкозата в клетките. Поддържането на нормални нива на глюкозата е от съществено значение за мозъчната дейност и за физическото ни състояние. Балансираната диета, богата на фибри, на зеленчуци като броколи, моркови, артишок и бобови растения, на плодове, ябълки, круши, боровинки, е първа стъпка за нормализиране нивата на кръвната захар. Втората стъпка е редовната физическа активност, защото повишава инсулиновата чувствителност, а мускулите директно извличат глюкозата от кръвта. Диабефор глюко е изцяло натурален продукт за нормализиране на кръвната захар, подходящ е за профилактика при инсулинова резистентност, преддиабет и диабет тип 2.